Oh. Arrivé. Work. Ka. Mais t'as que ça quand vas-y ou l'esquive. Fuck, les cours sont top. Гледко кога се фърля на една нива. Така. Не сме цял. Като с и отидва. Това е просто фуси генератора. Ако не греши, тук трябва да му е яйцето. Ариве, ариве. Бързо. Добре. Успяхме. Да елиминираме ред тима. Пометък с меч. De ese diamante. Creo que sí que me un obsidian. Пробил го този. Този беше хък.
Estou estragada do chute. Não é? Dá. Vai, que tipo coca. Homem. Cruzou. Fast. Cretoso. Ei, Mike. Гледайте колко стрелят тази година. О, шет! Ма аз поне си имам яйце. Така че той нищо не може да ми направи. Ще бъде тук, не че го елиминирах. Ай, нямах нищо важно. Там зона из диамант ще има яка, ма... Карай. Ще успеем да спечелим тази Егорс игра. Се разберем в последствие. Същия до минало. И ще отида да взема диамати. Все пак за моя генератор. Але вижте къде съм сложил обсидиана. Шит. Се прецаках яко. Ама нищо. Ще да тая база малко да грифна. А то не. Няма хора там. Разима. Така... Луна за ще отида. Само за да му взема голда, не? Че за да го взема, не. Не трябва спешно голд. За да усрах работата. Скачи горе да апгрейд на генератора. Аре бе. Сега иска вече 25 диамата. Още 30 год, хора. Още 15 ще съберем и си дъщаваме яйцето на фул. Аз му отим до мидала. Така, добре, този го елиминирах, но останах в мидала все едно. Трябва вече да се пазим много. Цел вече няма да идвам тук. Добре, стига толкова потрошавано. Така, ето готово.
Сте вече сет. Ще си направя. Вече за по-хубав меч, после за кирка. Все тук ще фарма като цяло. О, то съм ря. Дайте ходим да видим къде има базата. Че нямам да ма киркаме нищо. Та хора, намерихме базата къде ма. Сега само напред. Добре, нека ми щупи яйцето, аз пък ще му щупя с него, тук му намеря къде има голда. Не бе. Така, ето го. Е да, много готин хак. Добър хора, надявам се това видео да ви е харесало. Аз бях Аро и до скоро!